Да видим какво е женска трансформация. Какви са ви асоциациите и каква трансформация търсите вие днес в този вебинар? Какво ви накара да се запишете? Може да отговорите, съобщение, коментар. Има опция за коментар само до мен, така че можете и нея да я ползвате. И ще помоля, когато не говорите, да се изключени микрофончета, за да не се чуват неща, които не искате. Така. Женска трансформация. Какво е това? Как се постига? Сега ще видим. Хайде, напишете ми каква трансформация искате и какво за вас е тази женска трансформация. Как го виждате? Какви са вашите първи асоциации, когато чуете тази дума? Така. Тъй като е много важно, когато присъстваме на определен вебинар, когато усвояваме нови знания, ние да имаме ясно намерение какво искаме, какво търсим. Иначе това са просто една поредица от нови знания, които ние нямаме намерение за тях и не знаем къде да ги сложим. Буквално ние не казваме на мозъка, не сложи го там. Затова ви питам в началото на всеки вебинар. Разбира се, ще ви споделя. Имаме и презентация отново, но ще се радвам. Влизане в женска енергия и засилването. И добре. И всяко може да си напише поне за себе си от какво има нужда, от каква трансформация. Каква ще е за нея желаната трансформация. Подготвила съм ви, разбира се, презентация, както казах. Сега ще я споделя, за да може да минем по точки в нея. Така, влизане в женска енергия и поддържането и по-голяма част от времето. Добре. Знаете ли, женска трансформация е всичко, което ви прави щастливи и всъщност живота на вашите мечти. Това е. Така, споделям ви. Секундочка. И започваме с каква е жената в висока енергия. Тук имам предвид не само женска енергия, тук имам предвид енергия изобщо. И този сценарий, към който се стремим. И ще ви моля в чата да отбелязвате кои точки имате и кои са проблемни. Нека да го направим по-лесно. Напишете само с кои имате трудност. И се предполага, че другите са окей. Така, жената във висока енергия приема и обича себе си. Дали ви е трудно това? Дали разбирате какво значи? Втора точка, приема другите без да ги осъжда. Защо? Защото когато ние осъждаме другите, тогава сваляме много нашата енергия и нашата вибрация. Това вече ще го видите на следващото при ниската енергия. Защото важно е това, да приемаме другите без да ги осъждаме. Без кой какъв е, защо е такъв. Просто приемане. Равно. Равно, без да определяме дали този човек е добър, дали е лош, дали това качество е позитивно, дали е негативно. Просто приемаме. Така, живее тук и сега. Обикновено при ниската енергия има едно мислене за миналото, кой какво е направил, кой какво е казал, за бъдещето, какво ще стане, как да се предпазим от него. И съответно, настоящия момент буквално се използва между пръстите ни. Живее с лекота. Какъв е живота с лекота? Тук за всяка дама, спирам споделянето за мъничко, живота в лекота, какво е за вас? Тук това е много индивидуално. Докато предишните точки бяха конкретни, живота с лекота е много индивидуален. За една жена лекота е тя да бъде майка, да бъде домакиня, за друга с лекота е кариерата. И тук е важно за вас какво става с лекота и какъв е вашия модел на живота в лекота. Се радвам да напишете как виждате живота в лекота. Ако аз живея с лекота, какво ще правя и какво няма да правя. Тъй като това е изключително важно и ви обръщам особено внимание на него, тъй като наистина, ако не живеете с лекота, то тогава и женската енергия се изплъзва и как да трансформираме живота си, когато не му се наслаждаваме. Няма начин. Така напишете какво за вас е живот с лекота и как би изглеждал за вас. Какво ви липсва? Какво ви трябва, за да живеете с тази лекота? Така. Продължаваме нататък. Така ще имам подкрепа непрекъснато и ще получавам повече. Това е лекотата ли?
Да, ми тук от началото ще подчертая, че всичко, което ще говоря днес в вебинара, е свързано с нас. Ние сами да си го даваме, ние сами да го правим. За обикалящия свят то е огледало, отражение. И е важно ние, за да получаваме от другите, да се научим сами да си даваме. Ако ние не умеем да си даваме, то тогава от света няма да получим нищо. Няма да има подкрепа, няма да има пари, няма да има отношения, няма да има никаква така отплата за нашия труд. И в емоционален, и в физически, и във всякакъв план. Така, продължаваме нататък, тъй като има толкова много неща. Живея в своята мисия. Имам и отделен слайд, който е посветен на мисия, така че сега няма да я захващам, но тук ще ви задам въпроса какво за вас е живот в мисията. И дали знаете, сложете плюс, че ако знаете каква е вашата мисия, и минус, че ако не знаете, ако не я усещате. Така, има баланс в даване и получаване. Тоест, тя дава, но получава нещо, което за нея е реципрочно. Тя не се чувства ограбена. Не се чувства сякаш другите й вземат прекалено много или сякаш тя дава много. И не получава в същото време. Така, виждам плюсчета, виждам минусчета, добре. Който иска може да сподели каква е неговата мисия, за да така да видят другите, да придобият представа. Секундичка, че се смени слайда. Приема събитията като неутрална опитност, не като позитиви, като негативи. Това е нещо, което взима много енергия и сам се иска да му обърна внимание. Когато сме във висока енергия, като цяло, когато живеем в този поток, това е нещо, което много уча моите клиенти, да не приемаме събитията като позитив или негатив. Събитията са просто неутрални факти. Случи се това, той ми каза, еди какво си. Обаче, от мен зависи аз как ще го възприема. От мен зависи аз дали ще се обидя, дали ще го мисля още 10 години и какво ще правя с тази информация. Така. Приемате ли събитията като неутрални или ги приемате като плюс и минус? Как е при вас? И според вас има ли негативни събития или всичко е опитност? Можете да напишете плюс, че ако всичко е опитност, минус, че ако има негативни събития. И това как се случва всъщност? Всяка една ситуация от различни хора, които я преживяват, тя се възприема по различен начин. Което определя, че ситуацията всъщност тя не е това, което ни създава емоцията. Емоцията създават нашите мисли. И ако ние променим начина си на мислене и виждаме ситуацията като опитност, то тогава живота е различен. Отнема много време. С клиентите ми работим за това много дълго. Важно ми е, че тук има хора, които са го приели вече като опитност. Тогава живот става коренно различен, наистина. Вече не се сърдите на никой, не се сърдите на нищо, ставате буквално творец на вашия живот. Ще обърна още внимание на това и малко по-късно в вебинара. Така, има доверие в Вселената и живота. Ако вие имате доверие в живота, то тогава ще получавате много ресурси. А пък обратното, ако нямате доверие в живота, то ще се получават някакви неща, с които вие ще се чувствате буквално прецакани. Когато се доверяваме, ние получаваме. Постоянно ви сменям тези ходове, без да искам, съжалявам. Така. Създаваща и творяща своята реалност. Тук вече загатвам и една от стъпките за тази женска трансформация, за която ще си говорим днес. Жената творец, тя създава своята реалност. Тя знае, че нейните мисли, нейните действия създават света около нея. Тя не е жертва на обстоятелствата и тя създава своя живот. Хайде напишете ми дали, плюс, че ако усещате, че създавате своята реалност, своя живот, ако го вярвате, и минус, че ако сякаш не го вярвате. Дайте да видим. Нека да видим плюсче, минусче. Дали се получава. Пичат ми във Фейсбук, че няма звук и проверявам. Добре, хайде да видим. Какво има? Има плюсчета 50 на 50.
Сякаш го вярвам, не много категорично сякаш. Така, така, добре, чудесно. В колко от тези неща, сега пак ще ви споделя своя, да се припознахте? В колко от тях се припознахте и в колко, сякаш, може да напишете кои номерца, много ви ги споделям, за да ги имате, кои номерца ги имате, кои ги нямате. Важно е да видим, преди да преминем към минусчето, към негатива. Така. Изключително важно е да си отбележим това, преди да видим стъпките към трансформация. Да. Добре. Преминаваме сега към следващия слайд. Така, 257 не винаги. Добре. Има ли още отговори? И също може да напишете кое от тези неща с ваши думи искате да развиете. Кое от това, което ви казах, сякаш ви липсва най-много. Тъй като когато имаме фокус, нещата вървят много добре. Когато няма фокус, всичко се размива. Така, сега да видим кога сме нещастни, какво ни прави нещастни, какво сваля енергията. Тези неща са изключително важни, за да трансформираме живота си. Не позволяваме енергията толкова много да пада. Първото е каква е жената всъщност. С ниска енергия, неудовлетворена от живота. Тоест тя постоянно казва, защо се на мен, живота ми е скапан, живота ми е кофти, аз нямам това, онова. Тя се фокусира върху минус, а не върху плюс. Върху това, което няма, а не върху това, което има. Проявява също така това да не живее тук и сега. Тя живее или някъде в миналото, кой какво казва преди много години, минали опит, който аз не мога днес да бъда успешна, защото като малко родителите ми казваха, че аз не ставам. Това е познатия сценария. Много клиенти аз го виждам. Или в бъдещето, постоянно тревожност. Утре какво ще стане, какво ще правя, ще има ли ресурси, ще има ли пари, ще бъдем ли добре здравословно, постоянно безпокойство за някакви бъдещи неща. Тази жена в ниската енергия, тя е жертва на обстоятелства. Тоест, живот на нея прецаква, нещата се случват, тя няма никакъв контрол и буквално е класическата роля на жертва. Вие знаете. Може да напишете кои точки припознавате в себе си, само номерцата, самоосъжда и самокритикува. Тоест, тя си говори негативни неща с нея самата. И сега ще ви дам първото супер кратко упражнение, за да разберете къде сте по-скоро. Бихте ли приели някой да се държи с вас така, както вие самите се държите с себе си? Плюс или минус? Ще приема, няма да приема. Плюс или минус? Бихте ли приели някой да го се държи така с вас, както вие се държите с себе си? Да ви говори същите думи? Ако не, имате минус, че какво ви кара да се държите така към вас? Защо си го причинявате? Така, много минусчета. Радвам се, че сте тук. Така, продължаваме нататък. Също важно е, ще ви дам на края на вебинара фразите как да ги трансформираме, някои от тях. Може да напишете конкретни неща, които си казвате в чата и ще ви дам варианти за претрансформиране. Също така, объркана и не знаеш какво иска. Когато имаме ниска енергия, много често ние не знаем къде отиваме. Нямаме никаква идея, носим се по течението, вървим на някъде, не знаем на къде, посоките ни се губят. Няма никаква идея какво се случва буквално. Няма ясни цели, няма ясни намерения, няма план за бъдещето и просто чакаме нещо да стане и живота да се промени, да се нареди по някакъв начин. От тези хора чувам много често думите, те нещата ще се наредят. Чакам нещата да се наредят. Чакам нещо в живота ми да се промени, да дойде някой партньор, работа, възможност и си чакаме години. Завистлива и унеправдана. Какво имам предвид тук? Когато сме в ниска енергия, много често има това гледане в паничката на другия. Защо той има това, пък аз го нямам. Това е завист. И много често вие се поставяте в такива неправдани позиции.
този е по-успешен, тази е по-красива. Има клиенти, които постоянно се сравняват с някой, нали, визуално. Какво значение има? Всеки носи своите ресурси, своите таланти и това да се сравняваме няма да ни донесе позитив никакъв. Така, продължаваме нататък и вече да минем и към трансформиращата част. Така, непознаваща себе си, какво им предвид, че много често не се осъзнават нуждите, потребностите, ценностите, и буквално няма никаква грижа за себе си. Аз не знам от какво имам нужда, чакам някой да ми го даде от някъде, също аз самата не знам. Дали в момента имам нужда да си говорим, дали имам нужда да остана сама, дали имам нужда от някакво развлечение, какво да е то. Така, живота се създава от другите или от обстоятелства. Това е едно от основните качества на хората в висока енергия и хората в ниска енергия. Едните създават живота, тези във висока енергия, а другите ги носят някакви обстоятелства, някакви хора, решават вместо тях. Ако вие не създавате живота си, другите ще го създават. Така че нека да го трансформираме по този начин. Напишете в коментар плюс, че ако вярвате, че вие създавате живота си, и минус, че ако вярвате, че някакви обстоятелства, някакви други хора го правят. Така, и да продължим към трансформацията. Чудесно, плюсче. Да. И сега ще минем на мислите, които ни правят нещастни. Но преди това ми се иска да направим една много кратка практика, буквално 3-минутна визуализация. Така че можете да я слушате, можете да затворите очички, както ви идва. Аз ще спра камерата, да не ви разсейвам. Много кратко искам да си представите каква бихте били вие, ако сте щастлива, удовлетворена жена на 100%. Какъв ще бъде вашия живот, вашата реалност? Каква ще бъде? И усетете какви асоциации се появяват във вас, когато чуете щастлива жена. Жена, живееща с лекота. Как ви изглежда това? Представете си го, визуализирайте го. Как изглежда? И вижте какво в живота ви ще е различно, ако вие живеете с лекота, ако сте щастливи. Какво ще е различно? Дали отношенията, дали вашето отношение към себе си, дали работата ще се промени, отношенията с родителите, дали ще откриете мисията си, ще отделяте повече време за себе си. И сега попитайте вашия вътрешен глас. Какво е нужно да направя, за да бъда щастлива и удовлетворена? Какво е нужно да направя да съм щастлива и удовлетворена? Отговорите си вътре в теб. Нужно е просто да ги чуеш, да ги усетиш, да си дадеш право да чуеш своя вътрешен глас и да се довериш на себе си. Остави отговорите да идват. Колкото повече, толкова по-добре. Опитай се да не включваш логиката. Нека всичко, което идва, да е такова каквото е, без да го преформулираш, да мислиш дали е така или не. Какво е нужно, за да бъдеш щастлив? Какво ти липсва, какво ти трябва? Чувай отговорите. Колкото има, толкова. Когато те свършат, бавничко се връщай тук. Имаш нужда от още време, послушай още малко. И знай, че винаги можеш да попиташ себе си за това от какво имаш нужда. Не забравяй да го правиш. Дойдоха ли отговори?
Пишете плюсчета, ако са дошли, минусчета, ако няма, не се е получило. Ще се радвам да споделите с мен какъв е отговор. Какви отговори дойдоха от вас? Дали имаше такива? Добре, чудесно. Плюсчета, супер. Момичета, отговорите са във вас. И няма никой, който знае по-добре от вас какво ви трябва да бъдете щастливи. Ние специалистите, това, което може да ви дадем, е формулата как да чувате себе си, какви неща е нужно да се избегнат, как да преформулираме мислите, да изграждаме умението да се чуваме, да се свързваме, да си даваме пространство, да отработим минали травми, но вие знаете най-добре какво имате нужда. Така ще продължим нататък с мисли, които ни правят нещастни. Всеки човек, който е нещастен, има поне една от тези мисли, в повечето случаи има пълен комплект. Първата мисъл е: аз не съм достатъчно добра. Какво казваме с мисълта аз не съм достатъчно добра? Неуверена съм, не заслужавам. Другите, естествено, щом аз вярвам, че съм достатъчно добра, как другите да ми дават? Как да се случи? Как света, вселената, другите хора да дадат нещо? Няма как да стане. Затова вижте дали вие вярвате, че не сте достатъчно добри. Ако го вярваме, то ще привличаме нестойностни партньори, ще имаме трудни отношения, ще имаме по-малко пари. Няма как другите да ви оценят, ако вие не се цените. Невъзможно. И това, което получаваме от света и от хората като отношение, също и като финанси, то е резултат от нашето възприятие за нашата собствена стойност. Ако вярваме, че нямаме стойност, няма как някой да не оцени. Много хора, които живеят в ролята на жертва, казват: аз нямам. Аз съм толкова добра, чакам някой да дойде да ме оцени. В същото време те вярват, че имат страшно много негативни качества, те самите не се приемат и не се обичат. Как да стане този филм? Няма как. Затова важно е, правете го, моля ви. Вярвайте, че сте достатъчно добре. Ще дам в края преформулирането. Аз не заслужавам. Тоест, какво значи това? Не заслужавам възможности, не заслужавам да се държат с мен по добър начин. Много от клиентките има началото, когато вече преработват нещата, но още имат някакви трудности с самоуважението и с любовта към себе си, като аз не заслужавам толкова хубава връзка. Щом ти я имаш в твоята реалност, значи ти си на същата чистота. Всичко, което вие го имате във вашия живот, вие сте си го заслужили. Колкото и хубаво да е, колкото и да не е хубаво също. Така, това е невъзможно, няма да ми се получи. Ние с тази фраза убиваме своя ентусиазъм, своята идея още от зародиша. Щом ми е дошла идея, значи ние имаме ресурса да я случим. И реално тогава идва просто частта на избора. Дали искам тази идея толкова, че да положа необходимите действия и усилия, за да я случа, или пък не я искам толкова. Следващото, което ми е любимо, защо тя има повече от мен. Говорихме си за завистта. Много често това, което прави хората и жените нещастни, е да гледаме кой има повече. Това е нещо, което искам като основна точка да се вземете от днешния вебинар. Никога не се сравняваме с другите. Сравняваме само с нашите минали версии. Тоест, вие търсите дали сте по-добре в определено отношение, колкото сте били преди 1, 2, 3, 4, 5, 10 години. Ако се сравнявате с другия, това е нечестно спрямо вас. Обикновено избирате човек, който има повече от вас някакво отношение, но той има съвсем различен жизнен опит. Няма как двама човека с различен жизнен опит ние да ги сравним. Не е възможно. Пишете дали се сравнявате, ще се радвам да разбера. И следващото, тя каза направи. Това общо взето е същото, като мисленето за някакви минали неща. Тук го решаваме това с приемането на неутрална опитност. Реално всичко, което ни се случва, ние имаме нужда от него. То е опитност, от която ние се учим. Ние си извличаме поуки, ние се трансформираме по този начин. Всяко нещо има смисъл. И щом ни се е случило, ние сме били на същата чистота. Ако някой се държи неуважително към нас, то значи ние го правим. Уверявам ви, в цялата ми практика с клиенти, няма такъв филм някой да прави нещо към вас, което вие не правите към себе си. Просто няма. Винаги, когато ровим достатъчно, го намираме, че човек прави същото.
Защо се на мен се случва? Знаете, това е позицията на жертва. Също и този въпрос, вижте дали си го задавате. С това много спада енергия. Защо? И така казвате, то не зависи от мен, нещо го случва вместо мен. И вместо да творите вашия живот, вие ставате някаква жертва на обстоятелства. Парите, възможностите, хората не ме обичат. Ако вярвате, че нещо не ви обича, дали мъжете, дали парите, дали хората, имах и клиентка с социалните мрежи, там няма да има успех абсолютно никога. Затова трябва да се преработи. Отново връщането към миналото, останалите ще ги мина на бързичко, за да продължим към вече трансформиращата част. Преди еди колко си години се случи еди какво си и за това негатив. Дадох ви пример в началото. Родителите ме критикуваха, затова сега не се обичам. Окей, обаче това е било преди години. А сега какво правиш с живота си? Така. Родителите ми са виновни и ми причиниха. Това ще го видим малко по-нататък. Какво ще си кажат хората? Хората не им дреме наистина. Всеки щастлив човек гледа в собствената си паничка, гледа в своя живот. А пък какво ще си кажат хората? Тези хора, които говорят за другите, те са нещастни хора и неудовлетворени. Тяхното мнение не е от значение. Моля ви, възприемете го. Последните две фрази те са сходни. Трябва и длъжен съм. Тези фрази отнемат енергия. Заменете трябва и длъжен съм с искам и избирам. Защо? Отново се връща това дали ние творим живота си или нещо ни кара да правим определени неща. С трябва и длъжен съм, прехвърляме контрола някъде другаде. Нещо друго е решило вместо мен какво трябва. Има някакви неща, които сякаш не зависят от мен. Винаги има такива, но нека да преместим фокус. С избирам или искам да, ние си връщаме контрола в нашия живот. Това влияе на нашия мозък. И той изгражда нови невронни връзки, с които ние вече се възприемаме по този начин, че от нас зависи и че ние създаваме тези неща. Колкото повече мислите това, толкова повече ще го има в живота. Така? И минаваме към следващата част. Към формулата за женско щастие. Но първо ще се радвам в чата да напишете какво според вас е нужно на една жена, за да бъде щастлива. Конкретно, какво е нужно на вас, за да бъде щастлива. Преди да ви дам, аз съм ви изборила съвсем базови основни точки, без които няма как да стане. Хайде да видим какви са вашите асоциации. Какво ви трябва, за да бъдете щастливи? Какво ви е нужно? И всъщност сложете отново плюсчета и минусчета. Плюс, че ако сте щастлива в момента и се чувствате щастлива, и минус, че ако не го чувствате. За да видим и това. Може да напишете, ако сте щастлива, какво по принцип според вас трябва на една жена, за да бъде щастлива. Така. Аз ще ви изброя основните точки, после ще трансформираме малко вярване. Ще направим още някакво упражнение. Така, няма отговори. Добре, щастието е мит. Явно. Така, първото нещо е да се обичаме. Защо? Ако ние се обичаме, тогава другите хора също ще ни приемат, ще ни обичат, ще има възможности при нас и реално живота ще е много по-благосклонен. Ако ние се отхвърляме, целият свят по нас ще ни отхвърли. Другите хора ще ни осъждат, ще ни критикуват, ще се държат неуважително към нас, ще привличаме токсични връзки. Просто мога да ви изрежем още един час какви последствия ще има. Любов към себе си. Това значи да се приемаме такива каквито сме, с нашите плюсове и минуси. Няма цялостна личност без минуси. И сега, трудното нещо, ще ви помоля да изброите в рамките на 3 минутки максимално много ваши положителни качества. Взимате лист или изброявате на глас, няма значение как, може и в чата, максимално много ваши положителни качества. 3 минутки давам. Така. Видим. И дори да е трудно, не се отказвайте. Изключително важно е да не се отказваме, защото е трудно. Къде изчаквам още минутка, две.
Сложете плюсчета, когато сте готови. Който не му е дошло нищо, дайте си още малко време. Дайте си още малко време. Ако са дошли, напишете плюсчета. Габи, ти ли ги получаваш съобщенията директно към теб ли ги пускам? Защото нещо не Можеш, мога да... можеш директно към мен да го пуснеш. Пуснала ли съм го директно към теб или в чата, защото нещо тук ми пише от сорта на мен ми пише директ меседж. Да, тогава трябва да го напишеш и да го изпратиш. Пратила съм го, виждаш ли го? Ако искаш ми го напиши на Viber. Виждаш ли го, защото съм го изпратила? Не виждам нищо от теб. Много Виждам странно. другите момичета, но от теб нямам. Да ти кажа, че аз получавам нещо, нали, дето пише лично, директ. Явно Внимавайте какво избирате, моля ви, когато изпращате директни съобщения. Изберете моето име, защото иначе може да напишете на някой друг от вебинара. Така че следете какво пише. Аз ги гледам и се чуда кой ми ги праща и за какво ми ги праща. Въпросът е как се избира, така че да може да бъде директно към Когато избереш на поленцето ту, имаш meeting group chat и след това, когато цъкнеш на него, имаш имена. От компютър е така, от телефон ще погледна и ще ти кажа сега как излиза и трябва да избереш просто моето име и така ще стане. Сега ще вляза от телефона и ще ви кажа през телефон. Но просто не съм запозната въобще с... Случва се, няма значение, никой не е видял. Никой не е видял, и сега ще кажа... Долу пише meeting group chat. Като чукнеш върху това, де си го писала директ, чукаш върху него и то се отваря лист. Сега ще пробвам. Добре, благодаря. Пак имаш и през телефона по същия начин. Аз съм през телефона. Избираш мен, да. Я да видим сега. Ето вижте, ето тук ще го имате, meeting group chat. И когато го изберете, най-отгоре съм аз като хост. А сега дали го получаваш? Пише YouTube Габриел Пенков. Сега го получавам, да. Добре, идеално. Добре. Благодаря. Супер, момичета. Така, има ли някой, на който не се получи? И нямаше асоциация или някой, при който беше трудно? Обикновено хората, които не се обичат, те когато ги питам за някакви позитивни качества, те са и мълчание. Мълчание. Вижте дали за вас ви беше трудно. И също така, един ключов въпрос, кое си казвате повече? Вашите позитивни или вашите негативни качества? Това е изключително важно също. Тук виждам качества, ще ги споделя, няма да казвам кои на кой са. Справедлива, лоялна, грижовна, добронамерена, състрадателна, отговорна. Честна, добра, отговорна, всеотдайна, духовна, емпат и други. Умна, смела, предана, честна, добра, отдадена, красива, лоялна, обичаща, отговорна и съсредоточена. Добре, има позитивни качества. Повече, чудесно. Колкото повече позитивни качества намирате в себе си, толкова повече се обичате. Ако позитивите са повече от негативите, значи любовта към себе си преобладава. Но много от хората са свикнали да си казват все някакви гадни неща. Защо на мен не ми се получава? Аз съм неподредена, разхвърлена, неорганизирана, кърък, каквото и да е. Мисля, 1000 неща. Така че, хайде да видим. Любовта към себе си, знаете, ми е много любима тема. Няма да задълбавам сега в нея, защото имаме и други. Също така, последно ще ви задам въпрос, вие как се обичате. И тук ще разкажа и за митовете. Малко митове за любовта към себе си. Това да ходим на някакви процедури, това не е любов към себе си. Ние така си слагаме, пудрим се хубаво, обаче любовта е вътре. Реално към нашата душевност, към нашето тяло, без да се опитваме нещо някъде да коригираме. Не, приемане. Приемане, вече с качествата работим. Ако някакво качество не ни харесва, можем да го коригираме, да го трансформираме, да го видим по друг начин. Но реално любовта към себе си е в дълбочина, свързването с нас самите, приемането на себе си, приемането и интегрирането на качествата. Това не е външните разкръстени процедури.
Има много дами, които ходят на масаж, на спа, на фризьор, на гримьор всяка седмица, но не се обичат. Така че не е това. Това е мит. И още едно упражнение ще ви дам на бързичко. Какви поведения сте направили, ако вие се обичате на 100%? Какво ново бихте правили? Какво ново ще правите в живота си, ако вие се обичате на 100%? Дали ще ходите на повече почивки, дали ще прекарвате повече време насаме с себе си. А любовта към себе си е умението също така да сме окей, когато сме сами с себе си. Когато не сме във връзка, когато прекарваме време сами в къщи, когато няма приятели, с които да излезем, а не се излиза да излезем сами. Така, отлагането на промяната признак ли на нелюбов към себе си, зависи каква е промяната. До случая много неясно е, трябва повече информация. Повече ще почивам, добре. Хайде, изборите се някои неща, поне трички. Поне три. Поне три изборите, може да ги пращате до мен, но важно е да ги имате. Поне три неща, които ще правите, ако се обичате на 100%. И днешния вебинар ще е по-дълъг, така като гледам колко още ни остава. Така. Пишете плюсчета, ако имате вече няколко набелязани неща, които ще правите. И който е готов, може да се зададе въпроса, какво ми пречи да го правя това сега? Повярвайте ми, толкова е трансформиращо, когато разберете, че за повечето неща изобщо няма проблем, няма пречка да ги правите. Никаква пречка няма. Нали, повечето неща, които са свързани с любов към себе си, те не са свързани с пари. Както ви описах, любовта към себе си не е да ходим на фризьор, на гримьор, да имаме скъпи дрехи. Не, това не е любов към себе си. Това е слагане на някаква маска. А човека, който се обича, той е окей с външността, която има. С дрехите, които има. Няма, това не е толкова важно. Разбира се, ако ви харесат, купете си, но не е това основа. Така. Вече ги правя, виждам, чудесно. Добре. Ако някой има нещо, което мисля, че не може да направи, да ми го напише, моля. Ще приемам себе си, ще се поставя на първо място. Какво ти пречи да се поставяш сега на първо място? Аз го бях споделила това упражнение в Viber групата ни, в Facebook, да си поделите ценности. Вас самите, партньор, деца, работа и родители. И ако вие сте на друга позиция, освен първата, лошо. Може да го видите във Facebook и в Viber групата. Сега нямаме просто техническа възможност да го направим, защото ще дойдат много нещата. И винаги, когато си казвате, ако аз се обичам, вижте какво ви пречи да го направите сега. Аз, например, си мислех пак за повече почивка. Но какво ме пречи да си почивам повече? Защо? Нали е нужно да чакам? И когато започнах да правя поведенията, които бих правила, така се развива любовта реално. Така, минавам към следващата тема, любима също така. Здравословни отношения с родителите. Това е отново част от формулата за щастие. Няма как да сме щастливи, ако там нещата не са окей. Тоест, без осъждане, без критики, без обиди, с приемане, благодарност и любов. Как става този филм? Пак ще ви дам едно бързо упражнение. Какво сте получили вие от родителите си? Като позитиви и негативи. Дайте си за 1-2 минутки максимално много асоциации. Вижте кое е повече, плюс или минус. Какво сте получили? Всичко позитивно, всичко негативно, всичко, което идва първосигнално. Напомням пак да не правите корекция, защото когато се опитваме да коригираме това, което идва първосигнално, се включва логиката, рационалния ум, който ни подвежда много. Реално тези неща, за които ви питам, те са в подсъзнанието и тогава излизат много първосигнално. Повечето, добре, повече са плюс, чудесно. Максимално бързичко, максимално така първосигнално ги дайте 3-5 неща. Не мога да кажа, добре, това също окей.
Който не може да се сети, вижте какво. Сега ще изподеля отново слайда. Дали имате повече осъждане, критика и обиди спрямо родителите или приемане, благодарност и любов? В кой нюанс? Там, където съм сложила хиксчета или където съм сложила тикчета? Кое има повече? Повече? Добре, чудесно. Виждам някой с повече с хиксчета. Добре, значи ще трябва да си поговорим още малко на тази тема. Между другото, ще имаме вебинари за родителите този месец. Мисля, че като дати бяха така, 18 и 25 ще има за майката и за бащата с много дълбинна проработка. Вече ги има на сайта, всъщност даже направо ще ви пусна линкове. Те са част от терапевтичната програма Пътят към себе си. Може да вземете цялата програма, за която ще ви разкажа в края, или само вебинара за конкретния родител. Тъй като в тях наистина ще правим дълбока проработка, сега ще ви ги пусна и ще ви кажа и няколко бързички насоки как да станат нещата. Но имайте предвид, че отношенията с родители са много дълбока тема и там си трябва да работим специализирано с конкретни практики и техники. За кратичко време, което имаме сега, не става. Но ще ви дам отправни точки. Така, първият ви линк е за вебинара с бащата, втория за вебинара с майката. Може да си вземете само за единия родител, може да си вземете и терапевтичната програма, която в нея са включени и двата вебинара. Някои от вас вече са част от нея. Така, добре, повече тикчета виждам. Хайде сега да видим. В какво вярвате? Тези родители, които имаме, те са ни дадени от някаква лоша случайност, нали? Никой не си избира родителите, или избора на родителите всъщност е пътя на нашата душа и ние, преди да дойдем тук, избираме на база опитността, която искаме да получим. Пишете в чата единичка, ако просто се падаме в някакво семейство, каквото се случим това, и двойка, ако душата ни сама си ги избира. Добре, двойки, супер. Много се радвам. Така, чудесно спестихте ми обясненията на тази тема, защото първият път, когато хората чуят това, трудно го приемат. Когато приемем, че нашата душа е избрала тези родители, тогава на нас ни остава само да търсим защо тя ги избрала. Не защото те са ни причинили това и това и това, а какво ни дава? За каква опитност ние сме ги избрали? Всъщност, какви уроци имаме да научим от тях, че сме се паднали точно при тези родители? И знаете, че две деца в едно и също семейство те виждат родителите по коренно различен начин. Това е защото двамата човека имат различна опитност да вземат от тях. Това, към което би ми насочила, е самостоятелно да си направите, да разгледате отношенията с родителите и да видите на какво са ви научили и какво са ви дали. Когато направите това, терапевтирането на отношенията с родителите е почти готово. Това е основното нещо, с което работим и с клиентите ми, което отнема най-много време. Чрез тях израстваме, чрез отношения. Добре, да. Търсете. Също така всички качества, които не приемем в родителите си, ще ги виждаме навсякъде около нас, за да ги приемем. Истина водещо е. Ще продължим нататък, както казах, който има нужда от по-дълбока работа с родителите. Елате на вебинарите, там 2 часа ще работим само за конкретния родител. Сега просто нямаме това време. Следващото е умението да привличаме и задържаме хармонични отношения. За мъжете, честно казвам, кариерата е по-важна. За жените много е трудно, ако те са в женска енергия, да са щастливи без да има връзка. Защото жената има вътрешна потребност тя да дава, да отдава, да се грижи, да дава любов. Това може да се случи през мисията също така. Но ако няма и мисия, и партньор, тогава вече става катаклизъм. Защото няма къде да се изрази това. А пък ако и деца няма, тогава вече съвсем катаклизма е пълен. Така че по този начин структурират нещата. И е важно за жената да има партньор. Но тук имам предвид не просто някакъв партньор, а партньор, с който тя да има хармонични отношения, щастливи отношения, да се чувства там изцяло в своята енергия.
ако вие сте, буквално, да, неприятна фраза, но ако вие сте работни около в семейството и в отношенията, то те не работят. И те повече ще ви свалят енергията, отколкото ще я пушат. Жената се зарежда през това да се грижи, да е любяща, но когато в семейството има прекалено много отговорности, които тежат на нейните плещи, тя няма как да е щастлива там. Ако тя трябва да мисли за сметките, за оцеляването, за пазара, за кредита, как ще се плати, какво да се купи, ново жилище трябва да се купи, тя трябва да го избере. Разбирате ме, няма как да стане. Ако същевременно тя трябва да бута мъжа си, той, нали, да си намери работа, да стане от дивана, да изкарва все пак някакви пари, за да не е, нали, само тя в семейството работещата, тогава е по-скоро минус връзка, отколкото плюс. Така, имате ли удовлетворяващи взаимоотношения? Напишете плюс, че ако имате, и минус, че ако нямате. Ако нямаме, се питаме защо. Какво в мен, винаги въпросът, който си задаваме, който няма нещо, е какво в мен ме спира да имам това. И тук търсим какво е нужно да отработим, какви бариери имаме. Минус, че добре, някои нямат, някои имат. Добре. В програмата, за която ще ви разкажа и за отношенията, ще говорим. Не е само за родителите. Вебинара за отношенията е в края на месеца на... Всъщност, да, това е следващия месец, на 1 ноември ще се падне. Следващото, любимо, мисията. За мисията ще ви дам сега няколко въпроса, освен тези на слайда. Какво наистина обичаш да правиш, какво ти носи истинско удоволствие и какво ти се получава след това. Мисията ние може да я открием тогава, когато вече са отработени другите неща. Защото ако вие имате осъждане, критика към родителите, ако са застрашени вашите базови потребности, т.е. вие трябва да мислите за оцеляване, тогава за мисия не можем да говорим наистина. Тогава няма как да живеете през мисията, защото мисията изисква по пирамидата на Маслоу да са задоволени базовите потребности. Вие да не се притеснявате с това как ще свържете двата края, как ще изкарате до края на месеца, дали ще има как да се платят сметките, да си осигурите храна, тогава идва мисия. И няколко въпросчета за мисия. Какво ми харесва толкова много да правя, че времето сякаш отлита? Ето сега мина ми времето за вебинар, аз имам още слайд. Какво ми харесва толкова много, че времето, което го правя, отлита? Това нещо буквално да можете да правите с часове и сякаш да не усещате никакво натоварване, не ви изморява. Не случайно някои дейности, когато ги правим, времето сякаш отлита, а други правим ги 5 минути и имам чувство, че е минала цяла вечност. Това показва пак на къде е насочен вашите силни страни, вашите интереси, вашата мисия. Следващ въпрос, кое бихте правили дори без да ви плащат? Тоест толкова много го обичате, че не ви плащате и вие пак го правите. С това правя безплатни вебинари, защото много обичам. Следващото, кое дори бихте плащали, за да правите? Работа, какво имаш предвид под работа? Това, което ти в момента вършиш или кое? Работа малко е специфична дума, аз използвам мисия, защото работа по-често свързва с негативни асоциации. Още въпросчета за мисията е на какви хора се възхищавате. Това индикира също за това на къде сте насочени. Не бих плащала, но реално плащаш. С повечето хора се случва така. Аз, например, когато правя безплатни консултации, аз плащам, за да правя безплатни консултации. Също и за вебинарите, нали, за да все пак това е и време, и също така, когато имаме вебинар, който се популяризира с реклама, също се плаща, естествено. Така, какво друго? За мисията, това са ви основните всъщност въпросчета. Да, един много любим. Ако имате безкрайно количество пари, вие до края на живота си имате пари. Не ви се налага изобщо да мислите за пари, буквално до края на вечността. Какво бихте правили тогава? Отишли сте на всички възможни почивки, купили сте всички възможни хубави неща, какво ще правите тук нататък? Аз моята мисия всъщност през това открих. Защото аз колкото и пари да имам, аз това, което го правя, ще го правя. На 100%. Благотворителност каква конкретно? Моля ви, момичета, бъдете конкретни, защото мислята ви някак да е само благотворителност. В каква сфера? В каква област? Търсим много конкретно.
Добре, период за кучета. Аз скоро се осинових кученце. Сферата на образованието какво? Мислете максимално конкретни неща, защото това индикира пак за вашата мисия. И е добре да е вързано с следващите въпроси. Аз имам и в YouTube безплатен вебинар за мисията. Ако темата ви е интересна, гледайте го. За повечето сфери, които ви казвам, сега има безплатни вебинари мои в YouTube. Бих посрила огромен период за кучета. Добре, всички тук сме с кученцата. Деца в нужда. Добре. 7. Аз не знам, аз едно трудно се справям. Куче бебе. Така, ще продължа нататък, момичета. Отново ще ви задам въпроса, който ви задавам. Какво ти трябва, за да бъдеш щастлив? Сега, когато видяхте тези основни точки, точка 1 – любов към себе си, точка 2 – здравословни отношения с родителите, умението да привличате и да задържате хармонични отношения и мисията, какво от тези неща конкретно ви липсва? Защото това са основните неща. Основните неща не са парите. Много хора казват, аз ще съм щастлива, когато имам пари. Да, обаче, това, че нямаме пари, то е признак, че нещо в нас, в нашите вярвания, в нашите мисли не е съвсем наредено. В нашите отношения. Когато всичко от тези неща е окей, вие пари ще имате и това ви го гарантирам на 100%. Така че парите случайно ги гледам и не случайно не ви ги посочвам. Времето също не го посочвам, защото ние определяме за какво ще имаме време. Всички разполагаме с 24 часа. Това, че някои хора имат време да прекарват време със себе си, имат време да се грижат със себе си, а други нямат, просто на приоритети. Какво от тези неща ви липсва? Хайде да видим. Какво от тези неща? Мисия, отношения с родителите здравословни, партньорски отношения, щастливи и любов към себе си, какво ви липсва? И ще минем към един последен слайд. И ви гарантирам, че тези неща, когато се пипна, когато се оправят тогава, животът се трансформира коренно. Хората се отнасят с вас по друг начин. Вие самите се чувствате по друг начин и тогава изобилието в живота идва. Партньор, всичките. Идва и на терапевтичната програма за жени. Партньорски отношения, любов към себе си, мисля, че всички са окей. Чудесно, браво. Радвам се, че имаме такива хора. Така, сега да преформулираме малко негативни мисли. Така, тук съм ви направила една табличка. Вярвания, които ще променят живота ти. Това е нещо, което искам да си вземете от този вебинар. Ако вие си вземете тези неща в този слайд, живота ви ще се промени. Това ви го гарантирам на 100% и затова го оставих за последен този слайд. Ще ги обсъдим, разбира се. Това е нещо, което е важно да си вземете. Така, първото вярване, което е нужно да променим, нищо не зависи от мен. Това вярване, вие сте жертва и живота ще ви носи на всякакви посоки, които на вас няма да ви харесват. Вие буквално дресирате мозъка си, че той не може да измисли никакво решение. После му казват, аз как да изляза от тази ситуация? Няма как, защото ви вече сте го научили, че не става. Заменяме го с аз съм творец на моя живот. Аз създавам моята реалност. Вие създавате чрез мислите, чрез начина по който се чувствате, начина по който се чувстваме резултат на мислите и действията, които правим. Така, следващото, аз не съм достатъчно прав. Затова ви говорих по този начин вие пращате послание към всички хора и към света. Аз не заслужавам. Много голяма част от това, което ние транслираме в света, като комуникация с хората, те буквално ни сканират. И всичко, което вярваме за себе си, то се вижда. Тоест, вие в момента на вебинара ви усещате, вашето тяло, вашата интуиция усеща какво аз вярвам за себе си. И каквото и да ви казвам аз, ако аз не си вярвам, това няма абсолютно никакво значение. Така, променяме го с аз съм толкова добра, колкото е необходимо. Тук ще спрем възмалко споделянето. Тази мисъл ще ви промени живота. Защо? Когато постоянно искаме още и още, трябва да съм по-добра. Добре. Обаче вие във всеки един момент давате максимум от себе си. Да, не казвам да не учите, не казвам да не се развивате, но във всеки един момент вие давате максимум. Тоест, във всеки един момент вие са точно толкова добри, колкото трябва да бъдете.
Така, напишете ми дали можете да ги приемете тези неща, плюс, че ако можете, и минус, кое конкретно не можете да приемете, за да ви разкажа повече за него, може да ми опишете и какво ви пречи. Все на мен ми случват лоши неща. Ако вярвате в това, повярвайте ми, поредица от злополучия ще ви се срутят на главата постоянно. Хората, които вярват, че им случват само лоши неща, тях им случват лоши неща, за които дори не може да си помислим. Заменяме го с няма плюсове и минуси, само опитност. Винаги, когато приема нещата като опитност, се маха емоционалния заряд. Тоест, вие не се разстройвате, не се напрягате и живеете много по-щастливо. Така, другите хора са лоши, завистливи. Тук може да изборите каквото и да е. Другите хора се огледават. Това е много трудно за възприемане. Защото много често другите хора, разбирам, отразяват неща, които ние не осъзнаваме за себе си. Но винаги, когато се срещаме с някакви хора, те отразяват някакви частици в нас, които ние не виждаме. Тоест, ако другите завиждат, значи и в нас има някаква такава частица. С завистта съвсем наскоро имах една клиентка ми разказваше, че хората на нейното работно място са много завистливи, постоянно се мешат в други, постоянно говорят кой какво прави, кой какво казва и обсъждат. Тя вика, знаеш как? Сказвам ми, на мен никога не ми се е случвало. За мен завистта е непозната емоция. Аз се възхищавам, да, това е другия нюанс на завистта. Завист и възхищение, те са едно и също, но в позитивна и негативна окраска. Но завистта на мен не ми се случва и съответно на мен някак да ми завиди някой, защото аз просто не вярвам в това. Когато вие не вярвате в някакво нещо, то не може да ви закачи. Така и когато вие самите не го правите. Добре, огледала си могат да осъзнат и безсъзнателни части. Защо не ми се получава? Го заменяме с на какво ме учи това, какво мога да опитам и да ми хареса. Защото когато се задавате въпроса, на мен защо не ми се получава, това е така наречен некачествен въпрос. И тогава мозъкът ви ще измисли всякакви гадори. Кърък си, смутаняк си, каквото и да е. Нямаш достатъчно умения, глупава си, не ставаш, не си достатъчно добра, всичко такова. Ако кажете на какво ме учи това, вие ще ставате все по-добри. Какво мога да взема? Какво ще мога да опитам? Нещата не винаги се получават в първия път. Моята частна практика с клиенти, аз я стартирах 3 или 4 пъти. Преди да успея, да ми се получи. Защото в началото започнах социални мрежи, нещо не ставаше. Просто не бях готова. И имаше неща, които не науча преди това. Животът е несправедлив. Тук го заменям отново с реалността под плод на нашите мисли, на нашите действия. Когато вярвате, че вие творите живота си, така ще бъде. Така, грижиш се за другите преди да се погрижиш за себе си. Това е част от любовта към себе си. Да се погрижим първо за нас и след това да може да дадем на другите. Така, напишете кое от това си взимате и кое от това ви е трудно. Може да напишете трудни, 1, 2, 5. Взимам 6, 7, 8. Изберете си. Този слайд, моля да го запомните, вебинарът ще бъде качен в YouTube, така че ще имате достъп до него. Това е нещо, което наистина ми е важно да се вземете. Всичко, което си говорихме до момента, вземете този слайд, ще се нарежда, ще се трансформира. Разбира се, то няма да ви изчисти травмите с родителите. За партньор може да повлияе позитивно, за мисията също. Травмите от миналото това няма да ги изчисти, но ще промени настоящето. Така, и напишете. Къде се виждате? В кое? Кое си взимате, кое е трудно? Има ли нужда някои от тези неща да го опиша по-подробно? Да ви разкажа още за мен. Също тук може да зададете и въпроси за всичко по вебинара до момента, ако има нещо, което не е ясно. Много ми е важно наистина да разбирате нещата, които ви казвам и да е максимално ясно. Така, 1, 5, 6, 7. 1, 5, 6, 7, обаче това са неща, които са ти трудни ли? Може да ги пишете пак с минусчета и плюсчета. Под плюсче имаме предвид. Справям се, взимам си. Минусче трудно ми не се получава. Така,
6, 7, 8. Добре. Ще си ги вземете ли тези мисли, които ви дадох новите? Също може да си определите коя тема ви е най-проблемна. Дали любовта към себе си, дали родителите, дали мисията, дали партньорските отношения. И по всички тези теми, мили дами, в YouTube има цели безплатни вебинари, които съм правила. Всички са окей, чудесно. Но ако искате дълбока проработка, идваме на програмата, която е женската трансформация отново. Тя е терапевтична програма за жени. Казва се Пътят към себе си, но е трансформираща програма за жени. Така. И всъщност тази програма, тя вече е в ход. Предстои утре нашия втори вебинар, но още може да се включите първия вебинар за запознаване, за поставяне на цели, който вие ще си имате достъп до него и можете да го гледате. Така сега ще ви споделя слайд за нея. Тя е 10-седмична програма, т.е. ние работим 2 месеца. 2 месеца има дами, които вече са там. Работим на всички теми, общо, които казваме. Защото това са основните житейски теми и мен ми отне време да анализирам как да подредим темите, така че да трансформираме изцяло живота си. Именно по този начин, по който се подредим в програмата. Първо поставяме цели, след това се учим да се обичаме, което ще правим утре с дамите. Много дълбоки практики съм им подготвила и наистина ще се трансформира живота. След това ограничаващи вярвания, майка, баща, партньорски отношения. След това работим за вътрешния глас, след това за мисията и накрая парите. По този начин ги подреждаме, защото ако ние не се обичаме, няма как да имаме нищо друго. Ако не се отработим отношенията с родителите, няма как да имаме партньорски отношения, няма мисия, няма пари. Ако отношенията не са окей, тогава те са доста голяма проблемна област. Важно е да се научим да се чуваме, за да знаем каква е нашата мисия, съответно, за да има материално изражение това. И вече когато сме отработили, когато се обичаме, когато сме отработили отношенията с родителите, когато сме се справили с тези, тогава вече може да открием нашата мисия и да изкарваме пари от нея, да я монетизираме и финансово нещата да са окей. Така, целият курс, 10 лекции, по час и половина, 2, може и повече. С подкрепа от мен, в цялото време аз проверявам домашните, давам обратна връзка и на цена 149 лева. Ако вземете двата вебинара само за майката и за бащата, с промоционалната цена те са ви 80 лева. Тоест, вие за 2 вебинара плащате 80 лева, за 149 имате 10 вебинара и подкрепа между тях. И прекрасната ни групичка. Промокода е минус 50. Само минус 50 изписвате, сега ще го публикувам в чата. И който не е там, дамите, които писаха, че имат трудност в много от сферите, идвайте, защото наистина там ще правим дълбинна проработка. В безплатните вебинари ние няма как да го направим това в дълбочина, защото първо разполагаме с ограничено време и следващия проблем основен е, че аз няма как да комуникирам с вас след сесия. Няма как да осигуря подкрепа на всяка дама, която ми гледа вебинара някога. В групата, когато има някакъв проблем, когато някой не се чувства добре след сесиите, аз ще разбера за това, мога да се чуя с него, мога да му дам подкрепа, ако е необходимо, може да направим консултация и така аз мога да му дам. И затова в безплатните вебинари умишлено не слагам много дълбоки практики, защото това е рисково. И преди всичко за мен е ценна вашата безопасност. Така, пише ви. И бързичко, който иска, трябва да се включи, защото утре имаме среща с групата и започваме темата за любовта към себе си. След това ще е затворен приема. Стина е важно. Ще имаме и кампания за безплатни консултации в Facebook. Ще се провеждат вече в група. Можете и в тях да се включвате. Мисля, че следващата седмица ще е първата от поредицата. И там също ще правим практики по-лекички, но все пак с терапевтичен ефект. Така че и там можете да влизате. Сега ще намерим линки за нея. Така че това са нещата, които ще развиваме, ще вихрим.
и вижте коя от днешните теми ви е най-проблемна. Коя от темите е най-проблемна? Пратих на някой директен линк, добре. И вижте какво ви идва като първо сигнал, че можете да направите по нея. Тук е важно да ви подчертая, че темите са свързани. Те са толкова оплетени. И когато един клиент дойде при мен има проблем в партньорските отношения, много често се разбира, че там има и липса на любов към себе си, има и проблеми с родителите, винаги партньорските отношения или липсата на пари са обвързани по някакъв начин с родителите, има всякакви такива трудности. Така че много често проблема, който виждаме, то е шапка на нещо. И тук отново на този вебинар ще кажа, че всяка дама, която има питане за нейния конкретен казус, може да ми пише, да го обсъдим и да помислим какво е подходящо за нея. Дали индивидуална работа, тук споменавам, че работи индивидуално с клиенти, може да видите на сайта всякакви неща, цени и така нататък. И да ми пишете, за да видите дали е подходящо за вас. Така, добре, дами, има ли въпроси? Има ли въпроси? Ще спра записа, за да можете и с микрофонче да задавате въпросите.